Ей, моста догоре, гледай. Моста е догоре. Ясно. Нещо страшно. Абе, нещо страшно. Гледай, какво става? Гледай, какво прилива тук, ясно. Ма преди малко не беше така? Само едно? Да. То дига. То дига нивото. То дига нивото. Виж, мале, на хората къщата ужас. Гледай, погледни до къде имаме. Гледай, къде си бил от къщата. Виж от къщата. Да. Да, бе.